Здравейте! Днес следва да говорим за един определен вид двигателни разстройства, при които мускулите на тялото започват да се съкращават неволево, предизвикайки повтарящи се движения, сгъване, разгъване, усукване, усукващи се движения на тялото и крайниците, както и тонично, т.е. продължително изкривяване на определени части в тялото. В зависимост от това, коя област е засегната, симптомите могат да бъдат най-различни. Може да има шийна дистония, когато мускулните контракции карат глава да се извива на една страна. Състояние, което се нарича тортиколис, което понякога може да бъде доста болезнено. Могат да бъдат засегнати клепачите, нарича се блефароспазъм. Това неволно, бързо мигане или спастично затваряне на клепачите, като това състояние се влошава при стрес, при общуване с хора, при напрежение. Има най-различни форми. Ще говорим за тях и за предизвикателствата на пациентите, които страдат от това заболяване, както и за предизвикателствата пред лекуващите ги лекари и възможности за лечение. Защото оказва се, че освен в естетичната медицина, където приложението на ботулиновия токсин има за цел да изглажда разни фини бръчици, които всички имаме в крайна сметка, последствам парализа на подлежащите мускули, употребата на този ботулинов токсин като средство за контрол именно на тази мускулна спастичност и тези състояния, свързани с тази ненормална, абнормна мускулна контракция придобива все по-голямо медицинско значение. Започва духът на здравето. Останете с нас, ще говорим за тези двигателни нарушения. Как да се справим с тези мускулни спазми, с тези контракции? Ще коментираме темата с академик професор доктор Иван Миланов. Той е председател на Българското дружество по неврология и директор на Университетската болница по неврология и психиатрия Свети Наум. Академик Миланов, здравейте! Здравейте, доктор Щонова! Добър ден на нашите зрители! Добър ден, денят! Казахте, че дистонията е вашата първа любов. Да. Така ли? Така е. Е, защо така се влюбихте в дистониите? Ами, още бях много млад лекар, да. Асистент вече бях в тогавашния ИСУ, когато това заболяване ми направи впечатление, защото то е много, много силно инвалидизиращо за хората. Да. От една страна. От друга страна, то се проявява в така сравнително млада възраст, около 40 години. Но може да почне и малко по-раничко. И фактически тогава нямаше лечение за това заболяване и тези хора се инвалидизираха. Настъпва така наречената функционална слепота. Защото, а откъде идва? Нека да обясним тази функционална главата слепота. Главата ти като е обърната настрани, не можеш да виждаш нищо напред. Да, нали? Да. Като са ти затворени очите, пак не можеш да виждаш, иначе самите очи като зрение си работят нормално. И това беше много голям проблем за пациентите и нямаше никакво лечение. След това прочетох в една западна статия, че някъде по света почнали да прилагат ботулинов токсин. И с една колежка мислехме да ходим да питаме военните да ни дадат малко ботулинов токсин, защото разбрахме, че при военните е ботулинов токсин. И добре, че не отидохме, защото може да се завърши лошо историята. А и те дадоха ли ви или казах, че това е биологично уране? Не, посъветваха ни да не ходиме. И минаха още доста години и вече този медикамент като лекарство, нали, се появи в Западна Европа и така нататък, и така нататък. Добре, ще поговорим и за съвременното лечение, но всъщност какво представляват дистониите? Сега ние като невролози горе-долу знаем, но нещо, което понеже променя много силно качеството на живота, да. Нека да го разпознаваме, защото още повече, че започва една национална кампания, която се нарича да разпознаем дистониите. Нека да поговорим за това. Аз бих искал да го формулирам с две думи, макар че няма да са най-медицински. Всичко, което е свързано с странни движения, е дистония. Дълги години, някъде до 1980-те, може би, дистониите са смятали за психогенно нарушение. Да. Смятали са, че... Различни обяснения, че пациент има психологични проблеми, затова си стиска очите и си обръща главата от проблема и така нататък. Около 80-та година, един от най-великите невролози на нашето съвремие, всъщност се разкрива, че това е най-вероятно наследствено заболяване, въпреки че наследствеността е малко сложна, тя не е такава пряка, каквато сме свикнали да виждаме. И освен това не започва в детските години, а започва малко по-късно. И всъщност до днеша няма много ясно обяснение на цялата тая патогенетична, целият патогенетичен. Защо се появява? Тоест, кои са причините? Защо настъпват някакви функционални нарушения в мозъка? От типа на промяна в медиацията,
Но не, няма до край обяснение и съответно за това няма и дефинитивно решение на въпроса. Нали? Но това е нещо, което е още в миналото го е имал този проблем, защото ако погледнем произведения на изкуството, ето и Данте Алигери, в Ати, Франсуа Рабле, който между другото е бил лекар, той е бил медик също, медик също описва за това, и Модилиани. Ето картините, които виждаме сега, този прототип, действително ли е имал това изкрит? Аз смятам, че това са реални хора. Да. Те са нарисувани така, както са изглеждали. Да. Сега, други въпроса по това време, дали това се е приемало за психично отклонение, както казах, че до 80-та година често така се приемеше. И съответно, по това време не е имало и лечение, разбира се. Но това са реални хора. Това просто ни показва, че този два заболяване С много голяма давност, познато още от тогава. Виждаме го сега в произведенията на Модилиани, но сега сме направили лична история. Намерих една пациентка, нека да я видим, личната история на Валя Стефанова, която споделя целият дълъг път от симптомите до диагнозата и как се чувства сега. Много, много е дълъг път, тя разказва за това и как се чувства след терапията с ботулинов токсин. Да видим. Валя, как започна вашата история? Започна ходене по мъките от преди, може би вече 5-6-7 години. Искам да помогна по този начин с моето появяване пред камера, да могат да се запознаят много както пациенти, така и лекари, защото аз съм ходила дълги години, изписваха ми само лекарства, тъпчеха ме с какво ли не, ходех да правя снимки и накрая се оказа, че има лечение, което е лечението е ботулиновия токсин. Другото, което искам да кажа на всички, които са с моето заболяване, да не се притесняват, да не се срамуват, защото има за всяка болка има и лек, да, както казват. Така че доверете се на докторите, които са специалисти. Аз съм много доволна от болницата Свети Наум при на академик Миланов. Искам да споделя с тези, които се притесняват от ботулиновия токсин. Няма притеснение. Не се притеснявайте, няма страшно. Това е единственото лечение. Всичко друго хапчета и може би аз правя и гимнастика. Мисля, че това също спомага за самата мускулатура, да не се отпускат мускулите. А каква беше симптоматиката? Ами преди много години, между другото, аз в началото не го отразявах чак толкова, но след това започнах да хода на лекари, нали, при професори съм ходила, при доценти, едни казваха дискови херни. В началото аз работя в салон като маникюристка и понеже работата ми е била винаги да съм наведена от тази страна, от тази страна. И може би това е допринесло за моето заболяване, но си харесвам работата, обичам си я работата. И сега работите ли и пак сега като работа, маникюрист? Да, пак като чудесно. Маникюрист. Добре, в един момент какво започнахте да усещате? Ами в началото, понеже на мен светлината ми беше от лявата страна по-силна, от дясната ми беше по-слабо. И аз започнах така да се навеждам, за да мога да видя от тази страна. От тая по-него, нали, тук си виждах добре и не ми беше чак толкова проблем. Но е така и леко полеко започнах на дясната страна. След това започнаха вече и болките от тази страна. Повече главата си я държех по-на една страна. Ходех на физиотерапии, на кинезотерапии, на много неща съм ходил. Тръгвах си от кинезотерапията с страшни болки. Ходех на мануална терапия, пак с страшни болки. И накрая отидах при една докторка, която ми каза, че единствения вариант, единственото лечение, това е ботулиновия токсин. Първата докторка, която ми постави диагнозата тортиколис, тя каза в момента, в който ме погледна и каза, това заболяване е тортиколис, в цял свят се лекува единствено с ботулиновия токсин. Валя, ако трябва да сравните качеството си на живот преди и сега, какво ще кажете? Ако трябва да сравня качеството на живот преди и сега, сега се чувствам много по-добре. И работите пак, и работа, правите маникюри, да, щастлива сте, да, доволна съм. Харесвам си работата, обичам си я и надявам се и за бъдеще да продължава.
Видяхме Одисеята на Валя, която за щастие има добро много разрешение, много поучителна, да, история, действително. Но сега говорихме за това, че много хора свързват ботулиновия токсин с неговото приложение в естетиката. Да. А всъщност това е един белтък, който се отделя от една бактерийка, Clostridium botulinum. И тя, и той всъщност е невротоксин. Той е невротоксин. Сега, този токсин, ако бъде погълнат през устата, нали, той тогава предизвиква редица симптоми. Но да, тук говорим, че ботулиновия токсин, синтезиран от бактерията, се обработва по специфичен начин и в тези шишенца се складира и се продава вече под различни търговски имена от различни фирми. Нали? Но той си е ботулинов токсин. И всъщност се оказа, че съвременната медицина има много широко приложение. Да. При мигрена, при страбизъм, при... Това е много интересно, да, много интересно е това нещо, защото той първо започва да се използва около 86-та година, започва да се използва при страбизъм. Много от един очен лекар... А какво прави при страбизъм? При страбизъм блокира мускулите. Да. Защото страбизма е напрежение на мускулите, което изкривява очите. Всъщност очите са изкривени. Да. Това е страбизма. И той до ден днешен се използва за страбизъм. След което много... Той го въвежда един очен лекар в Съединените щати, Алан Скот. След което много бързо разбират невролозите, че това може да се използва и при дистониите. Минаха години, почнаха да го използват вече и в козметологията. И те затова много пациенти реагират, като чуят ботулинов токсин. О, аз нямам нужда от това. Ама то е съвсем друго. Нали? Това е вторична употреба при козметологията. Съвсем различно нещо. След което се оказа през, да кажем, последните 10 години, се оказа, че той има много добър ефект върху различни болкови синдроми. При мигрена намирали? Хронична мигрена, много добър. При тензионно главоболие почнаха да го използват и при други, при невралги и други случаи. И трябва да ви кажа, че аз имам опит с мигрена, например. Много добре се повлияват пациентите с мигрена. Много добре. А имате ли наблюдение мускулна спастичност, например, след инсулт, след някакъв съдов инцидент, след множествената склероза? Значи всички тези заболявания, които водят до спастичност, множествена склероза, инсулт и разни други, да не ги изброяваме, в цял свят от години лечението е с ботулинов токсин. Има също и статии, научно базирани за приложение при патология с пикочния мехур. Има, при невъзможност за задръжка на урина. Има също така наречената ларингиална дистония. Това ушните може би го правят в България, не знам. Когато пациента не може да говори поради спазъм на гласните връзки. Нарушение в уринирането по същия начин. Там уролозите, надявам се, че го правят, не знам, в България. Така че приложението му е страшно широко на ботулиновия токсин. Но и самата подлежаща причина също е много интересна. Ето, говорили сме графоспазъм, дистония на музиканта, графоспазъм, нали? Е, да. Аз съм имал такива пациенти. Имали ли сте? Да. Нека да обясним какво е интересно. Има да? Много интересен случай, но както и да е. Не можем всички случаи да разкажем. Графоспазъм е в момента, в който човек почне да пише, ръката му се стяга и той не може поради болката и спазъма да продължи да пише. Същия този спазъм се получава при хора, работещи финни професии. Часовникари, хора, които свирят на някакъв музикален инструмент. Същото може на устните да стане при свирене на духов инструмент. Дистония на музиканта. Дистония на музиканта. Много, много, много интересно. Имал съм пациенти с много добро повлияване. И добре, във времето, каква е динамиката? Какво трябва да очакваме във времето? Ето, пациентката Валя сподели, че към момента е възстановена, качеството на живота, така работи си, рисува си маникюрите. Така ще си бъде, докато е жива Валя. Ще си получава на всеки 3 месеца инжекцийката. Да. Инжектирането на ботулиновия токсин трябва да се извърши от невролог, който все пак е минал обучение. Нали, не бива да се допуска това да се прави от хора, които не са обучени. Сега понякога си позволяват хора от други специалности, необучени. Това не е редно, защото тогава може да има странични ефекти. Обучението се провежда и при нас, и на други места. Не е толкова сложно нещо. С една обикновена спринцовчица, една тънка игличка се инжектира определеното количество ботулинотоксин на всеки 3 месец. Защото ефекта на медикамента е 3 месеца. Тоест годината човек има 4 апликации. 4 апликации в годината и така ще си кара, докато е жива, и ще си бъде все така добре. Нека също да кажем, академик Миланов, освен старта на тази кампания, национална кампания, да разпознаем дистонията, вие самия водите една много
дълбока, дълга, сложна битка за това да, може да се реимбурсира от каста и в крайна сметка спечелите тази... След 20 години. След 20 години, след 20 години спечелих войната. Да. Значи, тази битка тръгна много отдавна, след като Национална здравноосигурителна каса започна да функционира в България. Там, както знаете, има списък на заболяванията, за които касата плаща. Дистониите не бяха в този списък. Отнеме горе-долу 20 години, за да може заболяването да бъде включено, и то вече, мисля, че последните две години е включено в този списък, така че пациента да може да си получи безплатно медикамент. Защото иначе не много хора можеха да си го позволят това нещо. Добре, добре, комплименти и респект за това, което сте направили, за това, което предстои. Гледахме произведения на художници. Сега една мисъл на Модиляни, която казва: целта на всеки живот, на всеки човек е да съхрани своята мечта. Да. А коя е вашата мечта? Коя е мечтата, която искате да съхраните? Не знам, не съм се замислял по този въпрос, защото съм имал различни много мечти. Трябва да определя коя е главната, вероятно. Добре, съхранете, търсете, жив и здрав. Благодаря. И така, нека да съхраняваме мечтите, които имаме, да разгръщаме целия потенциал на ума си. Това го е казал Модиляни. Живете с вдъхновение, дръжте се за мечтите и останете с преди обед.